И здравейте в днескашното видео! Бях в парка днес и това е документация на случилото се там. Така че нека видим какво става. Така, опитах се да пресека ръката. Но това не свърши много добре, защото обувката ми цялата стана в кал. И сега ще как да я пресека. Защото където исках има хора. И да, сега ще видя как ще се случи. Тук беше второто по-ново място. Тук е по-дълбоко, от другата страна беше заради тази тъпака. Не съжалявам, кълта не е тъпа. Но, да. Ще го измисля. Добре, значи няма да. Там има дъски, но те свършат в нищото. Тук мога да стъпя в реката, така ли, иначе вече ми е кална обувката. Знаете ли какво? Правя го. То е предназначено да ходиш от другата страна. Добре, няма значение. Ите ми обувки. Сега са в река. Но пък беше. Вижте този куп. Това откритие. Днеше, така ли не, че вече се изцапах. Отивам на друга точка на реката. Там да си играя. Някой май работил силно. Сигурно е много яко просто така да седиш на реката и да работиш. Това нещо ако падне, просто пътеката там. Аз ще заобиколя. Макар че там така не, че май няма пътека. Нека продължи нашия път. Още хамаци, хора. Нямам нищо против тях. Просто искам да правя глупости на реката. Реално, защо аз не си донеса хамак един ден? Вижте го. Хей, пст. Там идва още една. Ще видим какво извикам. Не. Сега сме на речно приключение. Исках да разкажа за тази гривна. Значи, секция и тя уж трябва да е от един камък, но според мен не е, защото беше твърде ефтина. Но този камък, ако е истински, да кажем, са го носили тези войните в Рим, когато са ходили на война или някакво такова, за кораж и някакво, т.е. за кораж и сила. Така че тази гривна ще ми носи кораж и сила. Вижте натам колко е яко. Спокойствието на реката. И идвам аз да го наруша. Да. Време за приключение. Аз преди малко си намокрих обувките в реката, защото направих нещо тъпо. Но сега отново мога, защото вече са мокри. Вода. Земя. Огън. Въздух. Някога много давна четирите нации са живеели в хармония, докато огненият народ ги паднал. Всъщност има нещо много важно, за което искам да поговоря. И то
се отнася до приключенията. И то, че, не знам, поне лично за мен, ако няма приключения, сякаш, ако не си дори с майндсета, че отиваш на приключение, някакси живота започва да става сив. И се чудих дали така се чувстват възрастните. И сега, като, в смисъл, в известно време се чувствах много странно. Сякаш съм загубила себе си. И сега сетих за приключенията и съзнах, че всъщност аз се бях отказала за някакво време да говоря за приключения. Не знам защо. В смисъл, аз пак съм говорила на някакво, да. И просто света стана сив. Катерица? Света стана сив. И някакси сега, когато отново се замислих за това, отново животът се завърна. Така че тези неща са някакво супер важни за живота. Някакси, сякаш, ако ги забравим, ще забравим и живота. И вече нищо няма да е цветно и яко. Затова никога не забравяйте приключенията. Ясно ли? Не, на вас, не знам, за другите хора може да е нещо различно. И да не работи по същия начин. Нямам идея. Как работи при вас? Имате ли нещо, което е като част от вас и ако го махнете, т.е. всичко ще стане сиво. Или също са приключенията и те се отнасят за всички и ако всички имаме приключения, няма да е сиво или е просто така. Приключенията са нещо, което някакси те държи да правиш нещо интересно. Някакси ти напомня, че си жив. Ама те може реално да са различни за всеки. Не мога да се стържа, искам да отидете там. Мисля, че е твърде дълбоко. Тъжно. Дори не знам, оттам не мога да стигна до там. Знам как ще стигна до там. Трябва ми камък. Хайде, камъче, ела тук. Пис, камъче. Не знам как се вика камък. Ето, така. И просто този камък вече има от моите атоми и клетки по него. Вече аз съм била там, готова. Сега мисля, че е време да си ходя. Затова не спирайте да говорите, да вярвате, да мислите, да правите нещата, които най-много обичате и харесвате. Затова може би ще направя малка компилация на неща, които харесвам в това видео. Но предизвиквам и вас и вие направете нещо, което много обичате. Направете видео за това, направете нещо си, каквото... Там идва човек. Добре. Направете каквото пожелаете. Нещо свързано с нещата, които харесвате. И вижте, т.е. нали, да знаете, или да се почувствате някакво яко и всичко да е много чил. Чао! Обичам този графит.
Благодаря, че изгледахте това видео до края. Надявам се то да ви е харесало. В крайна сметка не направих компилация на нещата, които харесвам, но самото видео може да се бори за такова, защото има неща, които харесвам. Може би истинската компилация приятелите, които сме направили по пътя. Така де, благодаря и имайте усмихнат ден. И не забравяйте никога приключенията. Надявам се всичко да е точно при вас. Чао, чао! Oven? That's not stove. Stove! Stove! Ah, I should bring the other ones up from down. Because I know they're gonna try to scare me and be like, you gotta go down, get more firewood. And I'll be like, fuck you and everything you care about.